Здравейте! Аз съм Вяра Иванова, вокалист, автор и преподавател по съвременно пеене. Често, когато получа запитване дали приемам нови ученици, усещам едно леко притеснение в гласа отсреща, една несигурност какво точно може да се очаква от първия ни урок. Един от често задаваните въпроси е: проблем ли е, че нямам никакъв опит в пеенето? Друг често задаван въпрос е: приемате ли мутиращи гласове? И трети много често задавам въпрос е: приемате ли ученици, които са малко по-възрастни и които нямат професионални амбиции? Затова реших да направя едно видео, в което да отговоря на няколко от тези най-често задавани въпроси, за да придобиете вие представа какво можете да очаквате от уроците с мен и да вземете своето решение. В първия ни час заедно, без значение дали то ще се проведе тук, в студиото в Пловдив или онлайн, ние ще се запознаем. Аз ще се запозная с вашия глас, с вашите предпочитания музикални, с стиловете, които харесвате да слушате и да пеете, с целите ви в музиката, а вие ще се запознаете с моя начин на преподаване. Първото нещо, което ще направим е да си поговорим малко, не се притеснявайте, ако видите, че аз си водя бележки. Имам си досие, музикално досие на всеки от моите ученици, в което си записвам особеностите на гласа, специфични неща като преходи, трудности, неща, които се получават много добре, предпочитани стилове, интереси, ако човека има авторска музика или ако предпочита да изпълнява кавъри, какви стилове предпочита, дали има предишен опит като вокалист, дали свири на инструмент, дали е посещавал часове по солфеж и музикална теория. Следва разпяване. Ще използваме стандартни упражнения, с които да подготвим гласа за пеене, тъй като след разпяването ще искам да ми изпеете една песен, за да чуя гласа в действие. Когато изпеете песента си, ще обсъдим вашето изпълнение, ще обсъдим дали имате някакви притеснения, свързани с конкретни неща, като най-често високите тонове, в други случаи ниските тонове, преходните тонове. Ще обсъдим какви са вашите впечатления, какво бихте искали да промените или какво пък харесвате в гласа си и не искате да го пипаме. И ще определим някакви основни точки, някакви цели, по които да работим в бъдеще, ако вие решите да продължите уроците с мен. С много от моите ученици работим върху авторската им музика, авторските им песни. Обсъждаме текстовете, редактираме ги, когато има нужда, аранжираме текста спрямо мелодията или дописваме мелодията, ако има някакви липсващи части, добавяме или редактираме наличните акорди, създаваме бек-вокали, обсъждаме възможни аранжименти, какви инструменти може да се включат в коя част. Обсъждаме възможни трудности, които биха възникнали при влизането в студио за записване на песента. С други ученици пък работим по кавъри, с трети работим по-задълбочено по солфежа, по музикалната теория, по уменията да се разчитат чартове. Без значение дали ти пееш кавъри или авторска музика, можеш да си сигурен, че твоят урок ще бъде създаден за теб. Упражненията, с които загряваме и изграждаме гласа, ще бъдат съобразени с твоя диапазон, с твоите преходи, с специфичността на твоя глас, с уменията ти към момента. Ще ти помогнат да си настроиш вокалния инструмент, да го тренираш така, че да можеш да го използваш музикално. Ще се научиш да работиш по-ефективно с опората си, да координираш дъха и гласните връзки, ще ти помогнат да подобриш интонацията и звукоизличането си, а песните, които ще учим, ще ти помогнат да развиеш музикалния си слух, усета си към стила, да придобиеш един по-богат музикален речник и способности за интерпретация. И така, да започнем с често задаваните въпроси. Въпрос номер едно. Проблем ли е, че нямам опит с пеенето? Никакъв проблем не е това. Даже в някои случаи може да е плюс, защото липсата на опит с пеенето означава липса на натрупани вредни навици. Приемате ли ученици с мутиращи гласове и приемате ли възрастни ученици? Да, но всеки случай е за себе си. Така че съветвам ви, преди сами да вземете решение, че не, гласът ми мутира, значи няма да ходя на уроци, или о, не, твърде съм стар за тази работа, свържете се с мен и нека да обсъдим
какви са вариантите да работим заедно. Само с професионални вокалисти ли работите или и с начинаещи? Работи се с хора, които имат различни умения, различни знания, различни таланти. Не всеки, който идва в студиото или с когото правим уроци онлайн, има амбицията да става професионален вокалист. Работи се с хора на толкова различни нива в своето вокално и, да го наречем, човешко развитие. Имам ученици, които са професионални вокалисти, имам ученици, които са студенти по музика, специално пеене, поп и джаз, хора, които учат музикална педагогика, също така гимназисти, ученици от начален етап, но и хора с професионална реализация в съвсем други сфери, които обичат да пеят за удоволствие или използват пеенето и писането на песни за терапия. Ще ми кажете ли, ако мислите, че не мога да пея? Много често задавам въпрос с тръпнещо в очакване сърчице. Аз съм преподавател, който е честен с учениците си и мисля, че това е правилният подход. Не считам, че е необходимо да се свалят звезди, да се подхранват излишни нереалистични надежди, защото най-малкото ресурсите на всички са ограничени от към време, от към средства, от към емоционално влагане в нещо, което може много някой да иска да го прави, но не е неговото нещо. Няма необходимия афинитет, няма необходимата музикалност, не полага достатъчно усилия много често. От мен можете да очаквате да съм абсолютно искрена с вас по отношение на това докъде мисля, че ви стигат силите и дали е може би по-добра идея да се насочите към друга сфера на изкуството. Ако имате нужда от повече информация или желаете да запазите час, можете да се свържете с нас ето тук. До скоро! Чао!